Здравейте, хора! Завръщам се с поредицата Brawl Stars. Ще поиграеме 4 игри с 4 различни героя. Сега ще поразгледаме на какви нови работи има. Нека да видим. Така, първото, което ми вижда, някакви такова запръскане за 29 диаманта. Няма си. Излиза ми това за 1500 тези цветните мини, то не мога го прочета, не знам азбуката. Та. Пишете в коментарите дали искате да си купа някой от тези неща и аз ще помисля. Защото все пак пари са той, не са бирички. Защото аз ако беха бири, много има. Складирам. Шегата на страна. Та, сега, както виждате, съм избрал тройно изпълнение, тройно леса. Как са 4 отделно. Ще играя с Нита. Почти съм взел всичките костюми. Остава това да взема за 1000, но не искам. Ще взема ето това, тъй като вече съм на море. Ще взема това с морето и с водните неща. Нека да започваме. Това е игра номер 1. Нека да видим дали ще победа. Ще играя 4 игри, докато не ги победа. Ако загуба, почвам от начало. Така. Ако все още не сте на море, пожелавам ви да отидете на море и да си изкарате прекрасно. Да помните това море, да ви остане един Ама мия, айде бе, вече, айде бе. Какво съм се сделал този? Айде бе, то колко живот има, Най-сетна, най-сетна! Имаме си още малко вече. Виждате, че съм събрал още. И аз се събрах 3, но не стане за отбор. Събрах за... 7. Всичко, което говоря, да покажа си ще не шега. Интернет ще ми излезе. Само той да излезе. Добре. Първата игра победих. Е на втора. Имаме някакви работи да си гледаме. Да. Така, отваряме сега това. Вау! Много. Така, следващото ще играя на пробо, защото виждате, че има футбол на футбол и затова ще играя, втората игра ще бъде пробо. Имаме тук за събиране неща да се вземат 1500 парички, сега тук ще вземем 10 диаманта, между другото имах 67 диаманта с 79. Легендарно! Някой май се лайка легендарно. Look at the ice people! They never lie! Ще играя с тази ще играя. Новичката, модерничката. Look at the ice Тази ще people! играя. They never lie! Но преди това трябва да я по-апгрейд на малко. Къде си ма? Къде отиде тая бе? Къде е тая бе? Аз сляп ли съм? Какво ми стана? Не мога да намеря. Къде е тази бе? Къде е тая жена бе? Къде е тая бе? Значи не мога да намеря. Иначе. Ето я, намразя бе. Look at the ice people! They never lie! Oh, that's Charlie! Мале, тая я апгрейднах на макс. На макс съм я апгрейднах. Сега ще я сложа, ще сложа някакви нещица. 5000.
Знаете ли какво, няма да излагам нищо. Имам да отварям още работи. Супер. Айде бе. Някои работи. Така. Ще играем с нея. Тя е апгрейдната на Макс. Нека да започваме. Сега вече никой няма мога. Ще играя с макснат герой и никой няма да ме убие. Евентуално, ако съм про, ако не... Ready to Така, shine! гледай, паса пускам в стена. Дай начин. Тази стена, всеки ще да ме Дай Oh, топ, poor baby! Да, тя влезе. Ало! Да, топка пусна. Exit stage right! Вкарай, вкарай. Айде, забихме го! Look at the eyes, Остава и Chico! още They never едно. lie! Айде, сестра ми дойди. Айде, ела тук, ама аз докато дойда, те вкараха гол. Втората игра я минах, остава и пред последната. Сега не съм губил, спечелих втората. И сега е ред на пред последната. Ще отворим. Super Rare! Кой е това Super Rare? Кой ми дай нищо? Така, предпоследната игра ще бъде ето тази дългата арена ще играя... Аз къде отидох бе? Ще играя с легендарен герой. С легендарен. Ще играя с този Макс Надзия. Ще играя с този... Да започваме. Сега предпоследната игра ще бъде най-дълга и сигурно ще загубя. В момента се завръщам. Аз ще да направя втора част на тази игра или да продължа поради да пишете в коментарите кое. Да знам дали да направя втора част или да направя втора част. Маля, убиха ме! Що му убиха толкова бързо? Ще радио на Макс герой Double takedown! Колко ли пъти ще споменат съобщание? Само аз целя това танце. Те, какво правят? Тук ме гледат. Ало! Отре че един танце. Ало! Аз сме с теб. Аз сме... къде палка? Според мен няма да ни стигнат 6-7. Да, нарочно направи да запеси интернет, за да ми е по-добре. Дали направил съм си по-добре. Включил съм Wi-Fi и няма това. Double takedown! Triple takedown! Тук е по-добре да играят токи и клипа за смешни. Според мен, нали знаете Антилопа? Той сега на ново видео. Ако искате, мога да му реагирам на ново видео. Те са трио. Напишете.
Клашър, някакви бабки. Аз не ми кажа бабки, не ми кажа бабки. И това харесва ми честно. Ако да Клашър, гледа това. Много ми ай, такива мисля, че са Double takedown! Ще гледайте, аз съм един нуб, пак е такова, такова, такова. Така. Предлагам тук да проведем пак. Искате ли да пусна още и да реагирам на новите Hello. That's a power. Айде бе, цялата галактика, виждаме един нуб бе, цялата галактика да крачка нуб на Brawl Stars. Аре, вижте миналите клипчета, колко са беди на... Сега съм пълен нуб. Пълен. Ама вижте, гледайте колко малко. Ще победиме! Айде! Айде! Победихме! Super Rare. Добре, и остана финалът. Финалната игра. Дали ще загуба или не, гледайте до края. Финалната игра ще играя нокаут. И ще играя с... 5% discount on selected items. Спира. Нека да започнем. Мама мила, сега сигурно. Отново, значи бях в финалната игра. Another Не customer! знам просто. Миналите 3 игри много добре. Как е бро? Не знам. Рунтова игра. Добре. Щом игра. Маля, аз пак ще се блъсна. Значи пак се блъсна с теб. Паузи съм. You just had to refuse my final offer. Победих. Толкова. Я да ми ма то верош. Знаех, че ще победа. Така рай. Добре. Взимаме си тук речи. Взимаме си Rick. Еми, това беше видеото, хора. Надявам се да ви хареса. Ударете лайк бутона, абонирайте се, ако искате още видеа. Чао и до нови срещи!